гадно е да го гледаш както е в кувьоза. Да не можеш да го пипнеш, да го гушнеш. Да си майка на недоносен бебето е голямо предизвикателство, първо. Трябва да имаш много вяра, първо в децата, когато се родят, когато са зависимост от степента на недоносеност, колко са малки, колко време ще преседат в болницата. Трябва да имаш много вяра, трябва да имаш много хъс. И просто желание за борба заедно с децата, за оцеляване. Трудно е много за една майка на недоносен, дори да ходи на свиждане и да го гледа как детето се мъчи, нали да не може да го гушка. Прибира се вкъщи сама. Доста стресиращо. Ти не знаеш какво да питаш, защото повечето хора, те не очакват да родат преждевременно, не очакват да имат недоносено бебе и не отиват с идеята да родат, че ще си тръгнат с празни ръце от родилния дом. И ти, когато си супер неподготвен, въобще не знаеш какво да попиташ. Но най-хубавия момент, когато ти казват, утре ще ви пишем вашето дете. Заповядайте, педи колко си часа.